Чували ли сте някога термина бързо инженерство? Ами ако ви кажа, че тази нова професия може да се окаже най-търсената и добре платена работа през 2024? Ако все още не сте запознати с процеса по инженирането на професионални AI инструкции и невероятната стойност, която това умение носи на бизнеси от цял свят, то ви съветвам да изгледате видеото до самия край, тъй като днес разглеждаме отблизо тази достъпна за всеки възможност. Това е част 1 на обучението, в която ще научите основите на бързото инженерство на AI инструкции. Ще разберете кои са най-важните настройки, както и как да ги ползвате и защо. Ще ви покажа също и няколко примера за това как структурата на една подкана може да окаже огромно влияние върху качеството на отговора, който получавате. По-сложните примери, модели и стратегии ще бъдат включени в част 2, която ще излезне в края на седмицата, тъй като не исках да ви претрупвам с прекалено много информация в едно видео. Бързото инженерство е едно от уменията с най-висок ливеридж, които можете да научите. Оборудваните с него са в състояние да създадат стойност за милиони долари само с няколко внимателно изработени изречения. И това не е преувеличение. Ако ми отделите само 15 минути от времето си, не само ще ви разкажа повече за това изключително доходоносно умение, но и ще ви преведа стъпка по стъпка през това как да го усвоите възможно най-бързо и ефективно. Гледайте видеото до самия край, тъй като накрая ще споделя с вас точният начин, по който аз и други предприемачи използваме това умение, за да изграждаме успешни бизнеси и да печелим повече. И не, нямате нужда от опит като софтуерен инженер. Това видео е предназначено за всеки, който иска да добави умението за бързо инженерство към своя набор от инструменти, така че да има достъп до повече възможности с AI. И така, какво е бързо инженерство? Това е създаването на инструкции, според които AI да изпълни дадена задача. Или на по-прост език, как описваме какво искаме AI да свърши за нас. Както видяхме в предишното ми видео, тези инструкции, които инженерите пишат, се наричат също и подкани. Подканите могат да варират по сложност от една фраза през въпроса до цял текст с отделни параграфи, изисквания, забрани, пояснения и така нататък. Сигурен съм, че всички сте си играли с ChatGPT. Ами текстът, който предоставяте в този чат прозорец, е всъщност вашата подкана. Истината обаче е, че по-голямата част от стойността, създадена чрез подкани, не се извършва с ChatGPT. Повече за това обаче малко по-късно във видеото. Причината, поради която инженерството на инструкции или просто как създавате вашите подкани е толкова важно, е пряко свързана с концепцията наречена буклук вътре, буклук вън. Или с други думи, качеството на вашите инструкции определя качеството на резултата, който ще получите. Когато имате големи езикови модели, мощни като GPT-4, представляващи океан от информация, способността ви да пишете добри подкани определя стойността, която можете да извлечете от тях. Значението и важността на бързото инженерство може да се илюстрира с прост пример тук в плейграунда на OpenAI. Тук на екрана имаме математическо уравнение и ако го изпратя, ще видите, че всъщност се връща с неправилен отговор – 450 милиарда. Тази проста грешка в броя нули може лесно да бъде коригирана с малко бързо инженерство. Тук добавих условието: увери се, че си поставил правилното количество нули, дори и да са много. И точно така, имаме правилния отговор от 45 трилиона. Както можете да видите, промяната на вашата подкана само малко може да има драстичен ефект върху това дали модела дава правилен или неправилен отговор. Въпреки че са изключително очевидни при някои математически задачи като тази, тези леки бързи разлики могат да имат огромен ефект при по-сложни задачи. Всичко това повдига въпроса как можем да направим подкани, които дават оптимални резултати за всяка задача. Този въпрос е основният фокус на бързото инженерство. В рамките на това видео ще използвам плейграунда на OpenAI, за да ви покажа всичко това. От решаващо значение е да разберете, че плейграунда на OpenAI не е същото като ChatGPT. Ако не сте запознати с така наречената игрална площадка на OpenAI, то тя представлява гъвкава платформа, с която можем да взаимодействаме с всички съществуващи OpenAI продукти в тяхното естествено състояние. И под естествено състояние имам предвид формата, в който получаваме достъп до тях, когато осъществим API връзка с тях. Това е от огромно значение, защото всичко, което можете да постигнете в рамките на плейграунда на OpenAI, може след това да бъде мащабирано, изградено, интегрирано и продадено като продукт или услуга.
В случай, че не знаете, ChatGPT всъщност е приложение, което OpenAI е изградил върху модела GPT-4, до който и ние имаме достъп през Playground. Разликата е, че OpenAI променя значително GPT-4, за да направи ChatGPT, чрез допълнително контролирано обучение, регресия, финна настройка и куп други забавни неща. Накратко, ChatGPT може да е забавен и ценен сам по себе си, но ако искате да създадете реална стойност и да изградите мащабируем бизнес върху тези модели, трябва да се научите как да проектирате базовите модели в естественото им състояние. Това е така, защото тези модели на базово ниво са единствените неща, до които можем да получим достъп чрез API в момента и следователно единствените неща, върху които можем да изграждаме нашите бизнеси или тези на нашите клиенти. Следователно обучението как да проектирате подкани за базовите модели през Playground на OpenAI ще бъде фокусът на това видео. Стига приказки, хайде да влезем в Playground и да започнем да действаме. Нека започнем с една много проста подкана, в която използваме силата на големите езикови модели като GPT-4 и тяхното разбиране на естествен език, за да преобразуваме разбъркан списък от собствени и фамилни имена и след това ги подредим във формата фамилия, име. Тук може да видите, че зададох следните имена: Иван Петров, Христо Иванов и Стиван Петров. И след задаването на изработената от нас подкана, AI ще преформатира имената, като изпише първо фамилията, а след това името. След това имаме внимателно изработена подкана, която инструктира AI да премахне определена лична информация от даден имейл. Подканата гласи: прочети следния търговски имейл, премахни всяка лична информация и я замени с съответния контейнер. Например, замени името Иван Петров с име, като след това сме дали примерен текст за имейл. Ако изпратим това, отговорът, който получаваме, е същият имейл с премахната цялата лична информация. Имейлът не само започва с "Здрасти, име", показвайки успешното премахване на името, но и също така виждаме, че са премахнати и телефонния номер и имейл адреса, следвайки инструкциите ни да бъде премахната цялата лична информация. Фактът, че можем да постигнем този резултат в Playground на OpenAI означава, че след това можем да вземем точно същата подкана и да я приложим в по-голям мащаб, интегрирайки и продавайки я под формата на AI асистент за бизнеса. Докато сме все още тук, ще ви дам и бърз преглед на важните настройки, с които можете да си поиграете в страничното меню отдясно. Първото и вероятно най-важно нещо, което трябва да знаете, е, че можете да промените модела, който използвате за взаимодействие. OpenAI има много различни модели за различни цели. Може би си мислите, защо просто не използвам най-добрия, който е GPT-4, поне в момента. Ами отговорът тук има две направления. Първо, малко по-рано тази година OpenAI представи своя Plus Subscription, който реално е изключително достъпен, тъй като струва само $20 на месец и дава възможност на GPT Plus users да имат достъп до последните и най-мощни версии на GPT-4. Безплатната версия на ChatGPT е задвижвана от модела GPT 3.5 Turbo. И ако се питате каква е разликата между тях, огромна. Според OpenAI GPT-4 е 10 пъти по-мощен като модел от GPT 3.5 Turbo. В какво се изразява тази превъзхождаща мощ на новия модел? Ами той е мултимодален, което означава, че може да анализира текст, изображения и гласови команди. Например, GPT-4 може да приеме изображение като част от инструкция и да генерира тематичен отговор. Да генерира собствени изображения, както и да анализира гласови съобщения и да им отговаря чрез своя AI глас. Представете си, че можете да изпратите снимка на съдържанието на вашия хладилник на GPT-4 и той може да ви даде идеи и рецепти на база продуктите, с които разполагате. Втората важна причина, поради която винаги трябва да сте сигурни, че използвате правилния модел, е защото цените за всеки от тези модели всъщност са различни. Ако имате нужда от изпълняването на много елементарна задача, не трябва да плащате повече, за да използвате най-добрия възможен модел. Може да използвате някои от по-малко функционалните модели, които правят това, от което се нуждаете, без нищо излишно. Следващото важно нещо, с което можете да си поиграете, е температурата. Настройката на температурата е от решаващо значение, защото определя произволността на вашия резултат. За някои задачи, като творческо писане, например, или генериране на нови идеи, резултатите биха били по-добри, ако увеличите произволността. Но в много случаи поддържането на температурата близо до 0 ще бъде по-добре,
ако искате точни, акуратни и приложими резултати. Задаването на температурата на 0 често може да бъде много добър начин да гарантирате, че получавате консистентни резултати от консистентни данни. Следва настройката за максимална дължина, която е също много важна част от инженирането на AI инструкции. Тези модели имат строго ограничение за това колко данни можете да опаковате както в подканата, така и в отговора, който получавате обратно от модела. Това означава, че както подканата, която пишете, така и очакваният отговор не могат да надхвърлят 4000 токена. Един токен е равен на приблизително 4 букви. Настройката за максимална дължина определя дължината на отговора, който ще ви върне модела. Така че е важно да изчислите набързо и да видите в долната част на екрана, ето тук, колко токена сте заели с подканата си. Така че заедно с отговора да не бъдат надвишени 4000 токена общо. След това имаме няколко по-малко важни настройки, които също можете да тествате, като например наказанието за честота и наказанието за присъствие. В някои случаи те са много полезни, защото можете да забележите, че моделът повтаря едно и също нещо отново и отново, а вие не искате това. Или пък искате моделът да говори за нови теми по-често, за което ще ви помогне Present Penalty. След като тези основни технически настройки са вече направени, е време да научите първият метод за изграждане на професионални AI инструкции, а именно задаването на роли. При този метод, както става видно от името, ще използвате подкана, за да зададете определена роля на модела, който ползвате. Например, във вашата подкана можете да включите, че AI е лекар или адвокат, а след това да започнете да задавате правни или медицински въпроси. Тук на екрана имаме друг математически проблем, за да илюстрираме ролевата подкана в действие. Сега, ако изпратя това, получавам обратно 14 като резултат, което е неправилно. Но ако отида няколко реда над него и добавя този малък раздел за подсказване на ролята, изведнъж отговорът се променя. Получаваме отговор 1400, който всъщност е правилният отговор. Това, което направихме тук е, че инструктирахме AI, че е брилянтен математик, който може да реши всеки проблем, което го постави в ролята на математик и му позволи да ни даде верния отговор. Или пък ако искаме, можем да направим това, което всъщност са направили от OpenAI с приложения като ChatGPT и да настроим модел в режим на личен асистент и приятелски настроен и полезен бот. Ето пример за подкана, която превръща модел в полезен AI асистент. На екрана е пример за основна ролева подкана, която превръща модела в приятелски AI асистент, използвайки прилагателни като полезен, креативен, умен и така нататък, за да покаже на AI какво се очаква от него. И тук също имаме няколко примера. Сега, след като е зададен този режим, мога да му задам въпроса да поръчам ли онлайн храна за вкъщи или да отида до супермаркета. С този контекст AI е в състояние да разбере по-добре въпроса. И не е изненадващо, че с по-доброто разбиране на въпроса AI дава и по-добри отговори. Това е всичко за днес и част 1 на нашето обучение по бързо инженерство и професионално изграждане на AI инструкции. Абонирайте се за канала, за да не пропуснете част 2, в която ще научите не само как да се превърнете в експерт по инженирането на AI подкани, но и кои са най-лесните и ефективни начини да монетизирате това ваше ново умение. Ако това видео ви е било полезно и сте научили нещо ново, моля харесайте видеото, тъй като това помага на съдържанието ми да достига до повече хора и да им помага. Ако искате да научите как да отключите предимствата на AI, да откриете истинския потенциал на тази революционна технология и да разберете как тя може да изведе вашия бизнес на следващото ниво, то не пропускайте да гледате моето видео по темата тук. Благодаря ви, до скоро!